Добър вечер, скъпи приятели! Много се радвам и искам да ви благодаря за това, че сте тук. Пожелавам от цялото си сърце на 100 годишния ми юбилей този оркестър пак да свири и вие да сте всички тук до нас. Години не са малко да сториш хиляди добри дела. 50 години не са малко да сбъднеш твоята мечта. Обичам си това да знаеш от всички нас и от сърце. И днес тук сме се събрали да вдигнем твоя чест. Здрав бъди сега и до дълги старини. Незабравими спомени в дневника си запиши и дълбоко в себе си ги съхрани. Живот изпълнен с мъдрост и щастливи дни. С правнуци, 100-ният си юбилей да празнуваш ти.